Приятели, здравейте и от мен на този специален празничен ден. Много хора ни честитяха празниците предишните дни. Честно да ви кажа, ми беше тъжно. Много тъжно, особено вчера и тежко. Но днес е дълга събота, както я нарича Георги и както я нарича нашия мъдър народ. Това е ден на очакване и се радвам, че Бог позволи по този начин да сме заедно, за да очакваме светлата новина за възкресението на любовта в нас. Защото Бог, Той си е свършил работата на земята. Той ни е оставил заветите, Той ни е оставил мъдростта, любовта и всичко, което е дал на човечеството, но всяка една душа, всеки един от нас има вече своя път на израстването, пътя, който Той е показал. Аз съм пътя истината, нали така Той казва. И в този смисъл наистина днес сме в едно очакване на светло събитие, което е всъщност ще празнуваме утре, и това е завършване на второто посвещение на всеки един от аватарите, което е едно много голямо израстване на съзнанията. Просто съзнанията вече се издигат в по-високите измерения. Нали? Ако преди само при най-светлите и висши учители на Земята е имало някои от тях със съзнание над 7 измерение, от 8 нагоре, нали? Сега се дава възможност на хиляди и милиони хора дори да преминат съзнанията им в 8 измерение. Което някои хора питат как ще се усети. То се усеща. Всеки един вижда как той е по-различен, как думата му се чува, как хората към него се отнасят по по-различен начин, как дарбите растат, сънищата са по-ярки и ред неща вече зависи на кой къде му е силата. Как гледа на нещата по-леко, по-спокойно. Това за мен е най-важното. Днес темата е за силата на природата, не случайно, защото наистина след днешния ден на някой от нас, които имаме тази дарба да връзка с природните стихии, тази дарба ще бъде отключена на максимум. Ще бъде дадена изцяло. И в този смисъл силата на природата на Земята ще почне да се изявява. Първо искам да ви обърна внимание какво се подразбира, като казваме природата. Защото има мислене разбиране за това. Природата е цялата материална вселена. Цялата материална вселена, която е сътворена от светлите същества, всичко това е природата. Нали, ние си мислим, че това е само планетата Земя и природата на нея. Не, това е цялата материална вселена, която, както знаете, тя е една проекция на другите вселени, на ангелските и на божествените вселени. Тя е като една проекция, един отпечатък, едно отражение. На човека са дадени, на Земята са дадени изключителни условия да съществува, каквито има в много малко галактики. Планета като Земята има по една в галактика. Това е университета на галактиката, нали? Който в един момент може да се превърне и в университет на Вселената, както е сега. Просто същества от цялата Вселена и от ангелските, и от божествените са в момента на Земята за обучение и повдигане. Но в по-обикновените времена това е университета на галактиката. За нашата галактика и за тази Земя наистина светът сила невероятно много се е погрижила. Просто тази Земя е едно райско място. Наистина е така. Ако не беше човека, нали така? Природата е една разумност. Зад нея стои разумна сила. Няма дори най-обикновените неодушевени предмети, както ние ги наричаме, за тях стои разумност, с която ако ти можеш да се свържеш, можеш да въздействаш на тия предмети. Ако това е машина и се повреди, можеш да я излекуваш, както съм казвала. Ако това е независимо какво е, реално духа, който се грижи за това нещо, ако ти имаш връзка с него, той може да направи така, че това нещо да се поправи, да се излекува.
В природата има един абсолютен ред и порядък, който човекът, за съжаление, перманентно нарушава. И това е нарушаването на природните закони. Природните закони са едно отражение на божествените закони, но приложени тук в материалната вселена. Ще ви дам пример, за да разберете. Нали? Общия закон е не убивай. Нали? Една от първите Божии заповеди. Природният закон е грижи се за животните. Не ги убивай. Не убивай растения, без да е нужно това, да кажем, за храната ти или за най-неотложните ти нужди. Защото не изсичай дърветата поголовно. Това е убийство. Погледнато, това е нарушаване на природен закон, убийство. Защото това е едно отнемане на живота на същество, което си има неговото абсолютно предназначение. И точно това е, че всяко нещо в природата си има неговото предназначение, което хората не го знаят. Какво е това предназначение? Чувала съм смешни неща от рода, защо примерно не е хубаво да се късат цветя, а пък в същото време късаме марули. Значи в Битие Бог е казал, давам тревата със семената и дърветата с плодовете им за храна на човека. Значи той е определил кои растения са храната за човека. Растения, там за животни и за такива неща изобщо не се говори, нали? И за месоядство. И така всяко едно природно творение си има неговото предназначение и то, понеже всъщност Земята е създадена за да израства човешкото съзнание и всички тия същества около нас са в услуга на човека. И когато те правят услуга на човека, те израстват също в еволюцията. И ще ви дам пример с тяхната саможертва, която е абсолютна и безусловна. Нали, там няма колебание, просто това си им е програмата, което може да изглежда несправедливо от човешка гледна точка, когато загине, да кажем, растение вместо човек или животно. Имала съм пред очите ми един такъв случай с една баба, която така доста лоша жена, която не даваше да се паркира пред нейния орех и този орех вече почна да съхне. Много примери също съм давала за... Нали, имаше случай, в който ми казаха, че ще загине едно от нашите котета. И попитах, може ли нещо друго да се случи, да не е котето. Казаха, да, може да загине растение. Просто в програмата, кармичната е, че нали, трябва да се вземе живот. Защото това коте имаше наистина доста тежка карма, наистина доста тежка, да не влизам в тая тема. И тая карма трябваше да се плати по някакъв начин. Казах, добре, нека загине растение. И наистина, на другия ден, на другата сутрин, това става вечерта, на другата сутрин едно от цветята ни напълно изсъхнали. Много злонамерени хора, които към нас с Георги са излъчвали негативни мисли и действия и така нататък, виждам как природата около нас се жертва, за да не пострадаме ние. Перманентно някое цветенце някъде изсъхва. И аз откривам защо е. Нали, наистина е така. Но наистина за тези същества това е една благословия. В днешно време има и хора, които са... гледаш ги хора, но те са различни. Има, както съм казвала, има аватари. Това са същества, които са от ангелските и божествените вселени, които са въплатени. Има човешки души, които израстват. От първа раса няма на Земята, от втора до 13-та раса. Има и животински души в човешки тела. Като масовия случай, това са, знаете, тези стъпалата, които са на расите, това е всъщност стъпалата на еволюцията на душите, след като преминат от животинското съзнание вече се даде да могат да се въплатят с човешко тяло. Но има и обикновени хора, които са, в смисъл обикновени хора, които са в бяла раса. И аз много съм се чудила как е възможно. Примерно в предно прераждане е бил Камила. Имам такъв случай, една жена казва, да, аз бях регресия и се видях като Камила.
Или пък имаш един, който се опитваме да го диагностицираме каква душа е тази. Бре, нито е аватар, нито е човешка душа. Викаме, какъв е пък този? И ми идва мисъл животинска душа. За да може животинска душа да премине в човешко тяло на бяла раса, това е душа с изключителни заслуги. Както Камилата е била животното на някои от светиите. Коня също е бил такова същество, което е бил около свят човек. Тези същества неимоверно много се жертват за човека до себе си. Просто защото той носи много по-голяма тежест от всички останали хора. И те са до него. Те са там, за да му помагат. Ако човек знае всичко това и го прозрее със сърцето си, много трудно би могъл да посегне на животно, да го убие. Защото те наистина са същества, които се жертват за хората. Как човек може да си взаимодейства с природа и дали всички хора могат това? Хората, които имат тази дарба, аз проверявам с коя стихия имат връзка. От 5 елемента. С кой от 5 елемента имат връзка? Съответно, на процеси, свързани с някои от тези 5 елемента, те могат да въздействат. Огъня, това са хора, които могат да работят с всякакви процеси, свързани с елемент огън, казвайки молитви, примерно да се запали по-скоро огън или да се изгаси даден пожар, или да се засилят жизнените сили от човека. Това също е огъня. Когато човек има връзка с елемента земя, значи той има връзка с растителния свят и с минералите. Значи той може да казва молитви за растенията, да са плодородни, да има изобилие, да са здрави. И молитвите се чуват. Или пък да зарежда кристалите. Както да кажем, Хилдегард, света Хилдегард има много силна връзка с минералите и кристалите. Не само, че е можела да въздейства върху тях, но е имал и достъп до информацията за тях. Кой, за какво помага, как работи и така нататък. Това са изворите. За определено нещо имаш информация. Съответно, водата да въздейства процеси, свързани с водата на планетата, въздуха и така. Ще ви дам един пример за такава положителна връзка и влияние на човека върху природните сили, когато има тази връзка. Кога се изгражда връзката? Нали, кога се дава по принцип тая дарба? Да имаш, нали, казва, това е на светиите. Но има хора, които не са светии, но имат в някаква степен проявена тази дарба. Могат да си взаимодействат с природните сили и да променят неща и процеси, свързани в природата. Това е при хора, които са помагали на природата, които са спасявали гори от изсичане, от палене, молили са се, както сега, колко пъти се молим за различни пожари, правили са някакво добро на животинки и така нататък. В следващото прераждане обикновено Бог им дава тази връзка с тези същества, така че той да може да им помага, както им е помогнал вече в някакво прераждане назад. И ще ви дам един пример от миналото лято при нас, защото си казахме миналата година, няма да пръскаме. Край. Никакво пръскане на растенията. Знаете, прасковата страда от така наречената къдравост. Това са едни акари, които, мисля, че мравките ги качват по растението, те почват да се свиват листата и накрая изсъхват и опадат. С Георги се молихме и той се моли, и аз се молих за здравето на растението. И какво мислите, че стана? Появиха се едни насекоми, които приличаха на скорпиони, оранжеви, които никога не съм виждала такива насекоми. Откъде дойдоха, не знам. И започнаха да изяждат акарите. И днешната пролет, сега тази пролет, нямаме акари, няма. Явно растението, явно природата просто си каза думата и слава Богу, това е едно от както въшките, порозите и какво ли не, се появиха мравки, които много бързо, нали, възстановиха баланса, който беше нарушен. И така, хубави примери.
Учителя казва, че когато човек си взаимодейства с растенията, всъщност си взаимодейства с ангелския свят. И наистина природните духове, когато израснат, следващата им стъпка е като ангели. Примерно един, да кажем, елф. Когато израсне, той става ангел. След това става начало, и така нататък. Има си стъпки. Както човека, когато израсне, той преминава към архангелите. И затова казва, че ангелите са по-друга еволюция от хората. Това наистина е така. Това са израснали природни духчета, които стават ангели. Всички тези същества, които са всъщност разумността, която стои зад природата, както я виждаме ние, са творческия колектив на Вселената, който създава всичко, което ние наричаме материална Вселена. Много силни творци са тези същества и това е причината, когато те са преродени на Земята, когато са въплатени на Земята. Примерно началата, те винаги имат знакови прераждания като творци. Известни художници, те винаги са в творческия процес. Така че безкрайно интересни и разнообразни са природните същества и е много интересно да ги опознаеш. Наистина е много интересно. За мен това бих казала, че едно от любимите неща, когато се появи природно същество и започне да ми разказва неща. Ще ви дам и още един пример за това. Учителя казва, дърветата са много мъдри. Аз бих казала, че освен, че са много мъдри, какъв плод да произведат, който да е най-подходящия за човека и за неговата еволюция, т.е. духа, съществото, което стои за тях, прави това, нали? Те са и паметта на природата. Природната памет, и как разбрах това, бяхме преди години в манастира на преподобна Стойна и там, знаете, има един вековен чинар. Георги не беше чувал за преподобна Стойна, не знаеше нищо за нея, историята й. Влезнахме в двора и отидохме при дървото. И Георги започна да разказва какво му разказва дървото. Цялата история на мястото. Ама говоря за стотици години назад, не само по време на преподобна Стойна. Какви хора са идвали, какво е било по нейно време, в невероятни подробности. И след това вече влизайки вътре мисля, че в църквата, си купих брошура, в която беше описана вече историята. Аз също не я знаех в подробности. Описана историята на манастира и на преподобна Стойна и там прочетох абсолютно същите разкази и истории. Това е един наистина невероятен пример. И в този смисъл дърветата са паметта на едно място. Не можеш просто така да изсечеш, да изтриеш тая памет. За да я има, нали, има си някакъв смисъл в това. И така. Така че, когато човек, в някои от лекциите Георги говори за това, че първата свобода, която се дава на човека, когато се здобие с връзка с природните сили. Има тяхната абсолютна подкрепа и има свободата. Сега ще ви кажа какво е абсолютната свободна воля, защото това е доста неразбрано. Абсолютна свободна воля се дава на човек, който е преодолял цялата възможна тъмнина. И има подкрепата на цялото творение във всяко отношение. Което е една огромна отговорност, за което преминаваш през невероятен брой изпити. Нали? Все по-трудни и все по-трудни. Когато имаш подкрепата им, ти усещаш върху себе си положителното влияние на природата. За пример, астрологията разглежда така най-вече обектите в нашата Слънчева система и влиянието им върху човека, както и на Луната, на спътниците и така. Много малко се занимава с звездната астрология, това е влияние на звездите. Но истината е, че всеки един обект е всъщност един принцип, който работи.
всяка една от планетите на Слънчевата система, те са 12, като нали, Слънцето е 13-тия голям обект и всичко в Вселената е построено по този начин. 1 плюс 12. Всяка една си има едно много точно определено въздействие върху човека. Дава му определени сили, дава му определени способности, подсилва тези неща у него. Слънцето, което нали, дава това, което наричаме сила или кундалини енергия, творческа енергия. Нали, аз някъде съм писала за конниците, че всъщност тази енергия, която идва от слънцата, от звездите, идва чрез връзка, която хората, които са определени за конници, имат връзка с тези изключителни същества, които са конете, с тяхната енергийна система. Тоест, чакрите на коня се свързват с чакрите на човека. И през коня всъщност се налива енергия в чакрите на човека. Което се случва и при ездата тук на Земята. Ако човек язди кон, става това свързване на двете енергийни системи и всъщност през коня се помпа енергия и земна, и космическа към човека. И това е причината, нали, това, което наричат хипотерапия. Бремени яздят, деца с проблеми яздят и наистина кони, освен че се жертва и поема част от кармата им, най-вероятно, всъщност им помага и енергийно. И ако имаш тая връзка и тая абсолютна подкрепа на природата, ставаш маг, нали? Но когато се създаде отрицателна връзка, тогава вече човек страда. Защото проблема на хората е егото. Наистина е така. Хората си смятат, че те са господарите на този свят, че всичко им е като подчинено, а всъщност е обратното. Но то е невидимо. Човек не вижда всъщност какво си привлича и какво става с всяко едно негово действие. Наскоро, понеже съм наблюдавала как работят точно господарите на кармата, когато те вкарват човека в изкушение, настъпва един момент на тишина. Защото те вкарват в изкушение и ти гледат се дали как реагираш. И един такъв момент на тишина, както си мислех наскоро, че и при рибарите. Нали? Тяхното илюзорно спокойствие. Казва, аз отивам там, лова риба и се успокоявам. А всъщност, нали, ти влизаш точно в едни кармични връзки, които нали, убийството на животни категорично е причината за сърдечно-съдовите заболявания. Ама защо са толкова много? Много са. Значи не стига, че в предишни прераждания си убивал, ами сега ходиш на лов, на риболов и си мислиш, че това е окей. Нали? И се ходиш там да се успокояваш. Просто човешкото съзнание, докато не се научи на това да се съобразява с природните закони, винаги ще страда. Работила съм с хора, които, да кажем, нямат енергия. Проверявам каква му е кармата, изсичане на гори. Канала му за връзка с земна енергия е блокиран и към него няма земна енергия, няма магнетична енергия. Тоест, Гея, планетата, нали, са му затворили достъпа до магнетична енергия. Оттам се получава един дисбаланс между електромагнитното поле на човек и така нататък. И той няма енергия, чакрите му са блокирани и такива ни неща. Нали. На енергийно ниво, пък не дай си Боже, когато са вече на физическо. Всичко в природата е свързано. Това също трябва да го разберем. Всяка една наша клетка е едно същество, което е някъде там. Всяка една държава на Земята е един принцип и е част от един божествен организъм. И когато ние хулим една държава и сипем всевъзможни санкции и неща срещу нея, това е все едно сърцето да почне да стреля по черния дроб и да каже, виж какво, ти не ми трябваш. Аз те елиминирам, зачерквам те, не те искам. И какво става с този организъм?
Просто няма как да съществува такъв организъм. Значи, след като се случи това, и другите органи почнат да страдат, нали така? Всичките. Както сега го и наблюдаваме процеса. Другото е, че всяка една територия си има духове пазители, които, когато човек навреди на такова същество, без да знае, реално се нарушава равновесието в тази територия. И тогава започват природните катаклизми. И затова е казано някъде в Библията, че, може би ще перифразирам, когато ви дойдат гости, братя, нали, отнасяйте се добре, може би не мога точно да се... От апостол Павел. Ангели, точно така, да. Внимавайте, братя, с гостоприемството, защото на гости може да са ви дошли ангели. Това не става въпрос само за буквално какви хора ни идват на гости, а въобще как се отнасяме с хората около нас, с които сме в някакви взаимоотношения. Не знаеш кой е този човек. Колкото по-висш в иерархията е този човек, толкова по-тежка карма си навлича. Стана въпрос за съпобоя над учителя. Невероятно тежка карма са си навлекли тия хора, бих казала смъртна карма. Нали? Много, много тежка и не случайно много от хората, които са му навредили тогава, нали, са загинали. Включително и Парцалев, между другото. Нали? Той е един от хората, които го усмиват в любим актьор, но те го усмиват, създават една комедия, нали, такава една пародия, или не знам как да нарека, срещу учителя. И там Парцалев играе като актьор, за съжаление точно в тая постановка, сигурно не е случайно, разбира се. И в последствие той заболява и така нататък. Така с отрицателните, когато се нарушат тези закони и човек създаде карма към природата и към същества, които са свързани с природата, тогава започват да страдат обширни територии. И това е причината за катаклизмите, които вече ги наблюдаваме, но които аз съм писала, доста ще се увеличат и като сила, и като брой. На обширни територии, засушаване на големи територии, нови пустини, на други места пък много вода, много наводнения. Някакси водата абсолютно ще се наруши баланса на този елемент. На едни места твърде много и твърде силна, на друга никаква суша. Нови озонови такива пробойни в озоновия слой на няколко места, са ми казали кои са. Всичко това е вследствие на неразумните действия на хората. И знаете ли, в последно време светлата сила, казвам така, но това са всички иерархии, които работят, създават едни такива интересни условия, като на рибаря. Нали, дето седи и си мисли, че се успокоява. Те създадоха, нали, тази ситуация из войната и всичко, за да, как да кажа, за да се напише пътния лист на хората, на душите. Всяка една. Как е реагирала, какво е направила, злословила ли е, хулила ли е, и да не говорим за по-лошите неща, които хората правят. Нали. Интересното, което също съм го казвала, че понеже и двете са славянски страни, Украйна и Русия, а за славянските страни Бог има друг замисъл, въпреки че сега точно при нас са големите изпитания. Не се трупа карма национална. Нито Русия си създава национална карма, нито Украйна. И двете карми се прехвърлят на държавите, които всъщност са причината за този конфликт. Същото и за аватарите, които участват в тия войни. Те не си трупат карма. Тази карма се прехвърля на хората, които са причина за този конфликт. Така че Бог е промислил и за мен това е абсолютната справедливост. Поставил е всяка една душа, всеки един човек на точното място, за да задвижи определени процеси, за да има повод тези процеси да се задвижат. Защото ако преди години, да кажем, се случеше едно наводнение в Америка, нали, можеше и да си кажем, колко несправедливо, горките хора и така нататък. Обаче сега, виждайки какво всъщност генерират техните политици, може и да се досетим, че има някаква връзка.
Просто с природата човек трябва да стане приятел. Не казвам да я подчини, но тя да бъде наш приятел. Тя е нашата майка. Не може да си застреляш майката и да очакваш, че ще живееш добре след това, нали така? И така. Как човек се свързва с природата? Ти каза, че тя има разумни сили и когато човек се свърже с тези разумни сили, той би могъл да стане дори и чудотворец. Или поне за момент, но как човек прави тази връзка? Да, аз казах, когато е направил добро на същества, които са част от природата. Тогава му се създава тая връзка. Тези връзки ги имаме всички. Но те не са активирани. Затова казват, човек е създаден по образ и подобие Божие. Кога ще ни се отвори канал за връзка с Бога и с природните сили, и с божествените иерархии? От човека зависи до толкова той да живее чисто и праведно. Кога точно, нали, ще му се даде това нещо и ще се засили, вече е работа на светлата сила. Нали, същото и с природата. Когато имаш някаква задача, да кажем, това не ти го дават просто е така. И обикновено хората, които имат тая връзка, по някакъв начин и сега работят това. Може би несъзнателно. Да кажем, продавач на бижута, които са все кристали, камъни, не знам какво има връзка с минералите, се оказва. Или пък производител на вода, или не знам какво. Реално той несъзнателно използва силата си. Нали, всяка негова мисъл реално се запечатва върху водата и върху кристалите и там каквото е около него. Или пък е силно свързан с растителния свят, учи агрономия или не знам какво. Просто когато имаш дарбата, Бог те е поставил на мястото, за да можеш да я използваш. Когато стане съзнателно и започнеш да използваш вече съзнателно, нали, това вече може да се каже, че е мисия. Нали, ти работиш съзнателно за даден процес. Но винаги, за да ти се отвори тая връзка, Бог да ти отвори тази дарба, да се прояви, това е добро, което си направил на същество, което е част от природата. Има един такъв въпрос. Когато виждаш лица в камъните и скалите, свързано ли е това с природните сили? Това е Божието Слово. Когато имаш тази дарба, всичко ти говори. Поглеждаш в облаците, там има образ. При мен е имало дори цели надписи нали, не на български, с такива символи. Поглеждаш в банята в плочките, там има образ. Поглеждаш на където и да погледнеш, Бог ти говори. Нали? Когато имаш най-вероятно и връзка с природните сили, това става чрез природата. Просто това е начин да ти подскажат нещо. И да направиш някаква връзка, най-вероятно, с съществото, което се е проектирало там и работи в този момент. Продължаваме с въпросите, които задават хората, които ни гледат на живо в момента. Проблемът на хората от желанията на материалния свят ли е? Научени сме все да искаме нещо. Там ли са проблемите? В това, че желаем постоянно нещо? Това е основният проблем. Нали? Материалното съзнание на човека, което е много трудно за преодоляване. Оттам идва голямото желание за храна, да кажем. И всякакви такива неща, които човек има като желания. Това е материалното съзнание, което Йоан описва като блудницата, което е нещо доста трудно за преодоляване, просто защото човек, нали, особено ако има много прераждане, е бил дълго време в материята, той прави много силни връзки с материалното. И това е един от най-трудните неща за преодоляване. Все още при аватарите това не е преодоляно. Нали? Но се работи. Как се преодолява? Когато правиш и за духа определени неща. Колкото повече добри неща правиш и за духа, помагаш на някой човек, който е чист светъл човек. Или пък създаваш нещо, което да помага на хората да израстват. Или не знам какво. Всичко това е духовна работа. И колкото повече работи за нея, толкова по-материалното съзнание в теб намалява.
моли се за хората, лекуваш хора и какво ли не, нали? Все неща, които реално си в духа. Още един въпрос. Защо за ангелите казват, че нямат свободна воля? Ангелите, да, аз казах, че това са израснали елфи, саламандри и така нататък. Те са ниска иерархия. Ниските иерархии по принцип нямат свободна воля. Свободна воля имат съществата в Божествения свят, на които това е дадено. Те са служебни същества. Те са изпълнители на това, което отгоре се спуска като програми, като идеи, които те реално правят връзката с човешкото съзнание, за да може те да се материализират тези идеи. Творчески може да са всякакви неща, които човек да възприеме и да направи нещо, да създаде нещо. Човека също няма свободна воля. Нали? Това е пълна илюзия. Не може, нали, дете в детската градина да има свободна воля. Това е его-съзнанието, което Запада създаде и, нали, много хора си смятат, че това е нещото. Виждам, че има доста въпроси, които са свързани с божествено лечение, метода, който си е така твой и усъвършенстваш все повече и повече. Освен освобождаване на карма на друг човек, може ли да се прави освобождаване и на своя карма с молитвите, които са включени в божествено лечение? Може, да. Ако човек има силата да работи с кармата, може. Но, как да ви кажа, силата на всеки един е до някъде. За да работи с кармата и за да се случват процесите, които сега се случват, това става благодарение на присъствието на един велик дух, който е тук и на който кармичните, господарите на кармата се подчиняват. А всички хора, които се включват в този процес, допринасят с тяхната енергия, с тяхната сила, нали, този процес да върви по-леко, по-бързо. Това е един колективен процес. Просто пласт след пласт. Тези кармични наслоявания, които последните седмици се работи с съзнанията. Нали, това, което казах, че утре завършва преминаване към по-висше измерение при всички. Реално това е основният процес. Нали. Защото в физическото тяло и във всички други тела и структури на организма вече завърши пречистването, но в съзнанията не е завършил. А там са най-тежките неща. И са сложни нещата. Но човек, когато работи, опитва, просто способностите му растат. Нали, това за себе си като опит мога да го кажа. Всеки следващ опит, всеки следващ човек, на който помагах, виждах как неща, които преди не можех, след това вече можех. Да. Как взаимодействат духовете наставници на души, които общуват по някакъв начин тук? Приятели, неприятели, любими? Духовете наставници? Дали разбираш въпроса? Да, как взаимодействат духовете наставници на душите, които общуват по някакъв начин? Може би чрез приятели или неприятели? Дали разбираш въпрос? Аз честно казано не го разбирам. Точно какво иска да попита. Може би въпросът е свързан с духовете, които ни водят, че всеки си има дух водач. Дали те общуват помежду си или по-скоро как с нас самите взаимодействат, т.е. как чуваме този водач в нас. Малко хора го чуват, нали? То не е чуване, то е мисли, които улавяш. Това са каналите за връзка с Бога и пак казвам, когато се отворя, човек почва да улавя мислите. Дори за най-дребни неща ти дават напътствия, нали? Това е невидимия щаб от съветници на всеки един човек и колкото по-висше духа, толкова повече са те. Примерно при Путин трябва да ви кажа, че той има една много голяма плеяда от съветници от невидимия свят, които така му дават му по някакъв начин, му внушават мисли. Човек си мисли, че знаете ли, мислите не идват, аз съм говорила това, мислите не се пораждат в мозъка на човека. Те всъщност отразяват връзката ни с невидимия свят. Ако ние имаме изградени светли връзки, идват мисли от светли същества.
И ние си казваме, реших, измислих нещо, нали. Но ако имаме карма, тогава ние си създаваме тъмни връзки и започват паники, внушения и всякакви такива, нали, които лекарите ги описват като клинични такива психически болести, започват такива прояви. Имаше един въпрос как да се справим с паниката, който гледах при Георги на интервюто. Паниката, това са страховете на животните, понеже е в темата за природата. Когато човек е наранявал животно, не стига, че духа на животното е при него, ами цялата вече карма, която се е привлякал той с това от разни тъмни същества и всъщност той започва да изпитва страха на животното. И когато съм работила с хора, те най-често в съзнанието им са тези същества. Това са обсебванията, класическите обсебвания. Когато се помолим и пречистим този кърмичен пласт, човек се успокоява и мислите изчезват, тези натрапливите мисли. Иначе невидимият свят общува с нас по много начини и ни подсказва неща. Примерно, пада даден предмет или при мен направо вече се местят предметите. Почнах така някои неща да ги виждам как лекичко се местят в пространството. Не стои на едно място. Все едно има един лек вятър и виждам как лекичко така се подмества нещо, значи нещо иска да ми кажат. Но най-често е чрез мислите, които човек получава. И може би да ви кажа и разликата между директна и индиректна връзка. Защото това също не сме говорили за него. Директна връзка, да кажем, ще ви кажа при мен за пример. Първият ми такъв канал, който се отвори, беше с дух от ангелските йерархии, един архангел, Свети Георги. Той се отвори точно на манастира Преподобна Стойна. Но там за първи път имах послание от Христос и го усетих, че не просто видях един като канал, който се отвори, все едно много странно, просто една вътрешна убеденост, че това не е послание от Свети Георгия, беше от по-висока йерархия. Нали? Но това послание дойде чрез този отворен, проявен енергиен канал. За да се прояви, там трябва да работи Христос, трябва да работи Отца. Отца още не е работил за проявление на каналите. Това ще бъде третото посвещение. След него очаквам при доста хора, то ще завърши някъде 11-12 май. Между другото, до тогава очаквам и военните действия да приключат, защото какво се случва? Каквото долу, това и горе. Значи горе Михаилите се бият и пречистват тъмните същества у хората, у аватарите преди всичко, и долу се случва също едно такова нещо. И когато завърши процеса горе, съм убедена и понеже го проследявам всички етапи, които завършват горе, нали, се обявява този етап завърши и долу. Нали, военните действия, първи етап завърши, втори етап завърши и така. Има си абсолютна синхронност. И така, средата на май някъде нали, реално и Отца ще работи за проявление на каналите. И значи да завърша, директната връзка в моя случай беше със Свети Георги, нали, архангел от ангелски йерархии. Но когато по-висш дух говори с теб и ти изпраща мисли през този съществуващ твой канал, примерно някой от елхимите или някой висок дух, това е индиректната връзка. Ти нямаш директен отворен канал с него, но той общува с теб през по-ниския канал. И тогава връзката не е чиста. Примерно можеш да хванеш две думи, едно изречение и не си сигурен така ли беше, не беше ли така. Когато имаш отворен директен канал и през него общува съществото, с което имаш връзка, тя е много чиста. Може, нали, да седнеш да пишеш цели истории. Толкова много неща, нали, ти дава като информация. Чиста, подробна, ясна и така. Това за нашите невидими съветници, да си пожелаем наистина да расте броя на светлите съветници на хората, за да постъпват по най-правилния начин. Сложни времена живеем, това е факт.
Да продължим с въпросите, които са свързани с божествено лечение. Кога човек е готов да стане божествен лечител? Това... Вижте, имаше въпрос как човек може за едно прераждане да си пречисти кармата. Много от лечителите, служайки по този начин, всъщност това помага и за изчистване на техния собствен товар. Всъщност това съм убедена. Невъзможно е човек, ако не помага и поне на едно същество не се грижи за него, неговия товар да пада. Просто няма как да стане това. Нали? Може да е едно коте, ама да се грижи за някой. За егоистите няма никакъв шанс, нали, да протече божествено лечение. И много от лечителите всъщност са точно това. Има лечители, които толкова много карма са приели, но аз не би ги нарекла божествени лечители тези хора, защото това са хора, които всъщност по този начин са си, как да кажа, са си поетили собствената карма. Дава им се силна лечителска дарба, но те не я пречистват. Тя не се пречиства при тях. Тя се трупа. Трупа се. Примерно класическия пример е Бруно Гронинг, нали, този известен германски лечител, който прави сеанси на цели площади огромни и умира когато правят аутопсия, почернели вътрешни органи. В смисъл, нали, това, което сега Бог дава като възможност е да не се случва това. Нали, в смисъл, защото работата с кармата, пак казвам, без присъствието на един висш дух, който да ти, как ти кажа, да ти помогне част от потенциалите ти да се отключат, да можеш да работиш, нали, нещата се случват по друг начин. Включително това с махалцето. Ако аз не благословя хората, които работят с махалци, няма как да работят с махалци по този начин. Да правиш връзка с душата на другия край на планетата. Значи това, ако преди години го бях казала на радиестезистите, те щяха да ме гледат като извънземно. Да кажат, ти как правиш такава връзка? Трябва да имаш материал, нали, трябва да имаш нещо от този човек, за да можеш да направиш връзката с него. Ето, че ние правим. И това са ред бонуси, които светлата сила дава на определени хора. Кога са готови? Когато са израснали, нали? Не може да се каже общо кога сме готови. Когато сте готови да приемете тази мисия, защото това е мисия. И тя не е никак лека. Бих казал, че това е една от най-трудните неща, които човек може да мине като опитност. Всеки ли има възможност за връзка и канал за общение с висшите духове и духовните си водачи и Христос, или само избрани имат тази връзка? Аз пак казвам, тя връзката си, тя като потенциал съществува. Всичко е в нас. Всяка една клетка на човека, особено в най-важните органи. Най-важният, нали, за мен е сърцето. Всяка една клетка на сърцето е определено нещо. И когато Бог активира тази клетка, това са вече вълшебните атрибути. Да кажем, Георги ги разделя клетките, казва, има генерали, има полковници. Аз установих, че има и клетки императори. Когато в теб Бог активира клетка император, това е една много висша корона, много висша жезъл. Това е жезъл. Значи жезъл не е аз си държа един жезъл и си го размахвам, нали, смисъл. Както изобразяват маговете, верно е, изглежда като жезъл, но това в човека също си има свое като проекция в тялото на човека. И всъщност какво прави Бог? Активира определени клетки в сърцата на хората. И това са вълшебните атрибути, това са короните, това са жезлите, всички тия вълшебни неща. Същото и с връзките. Когато човек е готов, той му активира определена връзка, за която как кажа, е готов да служи по този начин, давайки му тази връзка. Много хора ламтят за духовното. Духовното е, в смисъл за дарби, за неща, това е доста погрешно. Трябва наистина да си израснал и готов и егото ти да е на минимум, за да ти дадат такава сила. Защото в противен случай минаваш от другата страна. Както съм го наблюдавала ред хора, които смятат, че стават голямата работа, ама те всъщност ги изкушава силата по този начин и, нали, тъй, че духовното, за да се даде, много хора така усещам и като завист понякога. Казвам, ти не знаеш през какъв път съм преминала, за да имам това, което имам.
Защото в духовното това е една невероятна школа, в която няма дарове. Всичко е по заслуга. И всичко се дава, когато съзнанието ти е израснало, за да си поемеш определената мисия. И тогава ти променяте живота. Примерно работил си нещо по-обикновено, изведнъж се променя. Ама това е служба, това е мисия. То не е, нали... Аз това си казвам, как добре си живеех преди. Спокойно, разходки, из природата, напред-назад. Когато имаш мисия, много хора си казват, какво е моята мисия? Поживей малко, бъди ученик известно време. Има време за мисията. Да. Бързо и бавно. Да. Как да разпознаем дали нещо е следствие от карма или негативно въздействие на други хора? Защо се позволява да ни се въздейства негативно и това да променя пътя или волята ни и как да се пазим? Да, няма разлика между едното и другото. И в двата случаи това е карма. Примерно, хора, които имат направена магия. Работила съм с хора, които са цяло семейство, живеят в една къща и в къщата има направена магия. Там, да кажем, живее човек, който има прераждане като магиосник. Самия той е правил магии. И той страда много тежко от това нещо. Наистина много тежко. Тая карма е тежка. Има друг, който е поръчвал магии за някого. На времето хората много са правили магии. Това е било така, да отидеш при една жена, която хем е лечител, хем е магиосничка. В някое село много е било често разпространено. И сега в днешно време страдат от това. Аз преди си викам, това са измислици. Не може да има толкова магии, толкова въздействия и толкова лоши хора. Но всичко си е следствие на нещо, което човек е правил преди. И за къщата да завърши. Значи има такъв човек. Той е пострадал най-тежко. Има човек, който е поръчвал. Той също, да кажем, енергийно няма енергия, пострадал енергийното му тяло. Също има някакви последствия. Има хора, които нямат карма с магия. В семейството, в тая къща, която са много отрицателни и ниска енергия. Те, да кажем, са леко нервни и напрегнати, но те нямат пробив. Те просто живеят в една ниско енергийна среда, но при тях няма пробив. И това е обяснението за това, че много хора си мислят, че аз съм жертвата на лошите хора, които нещо ми направиха. Няма такова нещо като жертва. Ти си жертвата на твоите дела и неща от миналото. Това е истината, нали? Така че не ги разграничавам, но не ги казвам на хората толкова, нали? Да не се притесняват. Какво да кажеш? Ти си бил магиосник или пък ти не знам какво си. И така. Да, хората много искат да знаят какво се случва, какви са причините за техните страдания, но казваш, че не е нужно да знаят, а по-скоро да се фокусират върху какво трябва да променят. Аз, честно казвам, промених начина, по който работех. Фокуса ми не е в кармата, както в началото, нали, им казвах греховете, грешките. Ако видя, че човек все още прави нещо, което не е коригирал, не е научил, го казвам. Но да тръгна да обяснявам, ти си убивал, ти не знам какво си. Ти този човек повече ще му навредиш, имам чувството. Защото моето слово е силно. То, нали, когато говоря за негативни неща, някак си влияе силно на съзнанията и затова говоря за положителните неща. Къде е силата на човека? Какво може да направи, за да се, нали, да нарасне силата му, да се промени живота му към положително. И може би някога, ако направя пак обучение, ще акцентирам върху това. Мисля, че до някъде отговорихме и на следващия въпрос, но все пак има го зададен. Как да се освободим от влиянието на роднини и от техните мисли? На роднини. Това са кармичните връзки, те са трудните връзки. Аз съм казвала, че любовта е най-големият изцелител на кармата. Когато до теб има човек, който е майка или любима и имаш трудни отношения с него, но имаш и любов към него, защото той ти е близък човек, нали така? Ти носиш любов. Тази твоя любов и всичко добро, което ти прави за този човек, всъщност намалява кармичния товар, който е между вас. И просто човек трябва да постоянства в това. Имаше наскоро въпрос за наистина тежки отношения, непоносими, здравословна дистанция. Но не да зачеркнеш човека, да кажеш, не искам да го виждам, той е лош и той не знам какво си,
Но здравословна дистанция, като продължаваш да правиш добро на този човек, ако той поиска. Тук има един въпрос, който по-скоро според мен е неразбиране, може би да го уточним. Когато лекуваме друг човек с енергия, как да се предпазим самите ние? Нали, тук отново е тази неготовност, може би, да извършваш процеси, които не си наясно с тях. Аз поне така си го обяснявам. Да, истината е, че отгоре не те ли пазят, каквито и молитви да казваш за защита и каквито и ритуали, неща с кристали, с минерали. Съм виждал хора, много интересни защити си правят някои, нали, лечители. Нали, това не работи. Но, разбира се, молитва трябва да присъства. Хубаво е всеки лечител, поне в началото на деня, да си казва молитвата за защита. Господи, пази ме и закрили ме, мен и всички същества, нали, които са около мен, защото понякога рикошира кармата. Ти я чистиш от един, някакъв дух изкача от един, отива от друг, защото той човек няма защита, ти работиш, нали. И затова винаги, нали, преди казвах, сега не казвам молитви за защита, просто защото наистина я имам, но в началото нямах защита толкова силна и също казвах всеки ден молитва за защита и то и за съществата, защото не дай си Боже да иде у котето, да иде у някой, нали, близък човек, който е в този момент наоколо, и такива неща се случват. Как да различим кога изпълняваме волята на Бог и кога всичко идва от самите нас? Към Георги имаше подобен въпрос, че когато изпълняваш волята му, всичко върви с лекота, което все повече от нас го виждаме. Така, има моменти, в които не само усещаш, че е подредено, ами усещаш как те дърпа да го свършиш. Нали? Нещо, което преди това не е ставало и не е ставало и не е ставало, значи не е била волята му. Но когато се подреди и дори почва да те дърпа, така да те, нали, толкова силно е подредено, че ти нямаш избор да кажеш, не, няма да го направя днес, то просто днес трябва да го направиш това нещо. Какъв беше въпросът? Разликата между... Да разберем кога изпълняваме волята на Бога и кога е нашата собствена воля. Да, общо взето това е. Когато става с лекота. За мен това е. Питала ме една жена, ама с 3 бизнеси се занимавам. С кой да продължа? Ама който върви най-леко. То е толкова ясно. В смисъл, защо да си влагаш енергията в нещо, което, нали, към този момент върви трудно. Оставяш го настрани, нали, когато дойде време и имаш импулс там да вложиш сила. Просто защото когато Бог вече ни разчиства пътя, наистина нещата стават с лекота. Просто с минимални усилия. Аз виждам как когато нали, вече нещо се отключи, което преди много време така ми се е искало да стане, но не е ставало, всички ти съдействат. Идват хора, почват да те дърпат. Дай сега, това ще го направим. Помощници се появяват. Дай сега, ние ще ти помогнем за това нещо. Ти просто, много често ми се е случило, аз просто присъствам в едно нещо, което се разиграва и аз съм там и просто се чуда как е възможно така съвършено да е наредено. Нали, така съм купувала кола и много, много примери има, в които реално аз само участвам и си казвам просто как е възможно Бог до най-малката подробност да подрежда всичко. Ма наистина до най-малката. И когато сме в нашата воля и грешим, нали, си има ответни, особено за аватарите, понеже са в процес на пречистване, за другите души може би все още не. Те все още са в една илюзия на рибаря, дето си мислят, че всичко е мир и хармония и спокойствие. Нали. А всъщност в този момент трупа, нали, карми и неща. Но при аватарите обикновено има ответен удар, някакво шамарче, щом има шамарчета, щом нещо те задържа, щом нещо те спира, значи не е деня, не е момента. Така. Силви, може би да обобщим темата за божествено лечение. Така виждам, че голяма част от въпросите са в тази посока. Има един въпрос с няколко думи да кажеш за всяка една от иерархиите. И това ми напомня, може би да препоръчам за обучението по божествено лечение, в което има доста повече информация, не просто с няколко думи. Много е трудно да се каже с няколко думи. Дори още не съм измислила как точно да го представя графично, защото наистина е сложно. Не може да се каже с няколко думи.
Може би наистина в обучението Божествено лечение информацията има подробно, но и там има какво да усъвършенствам. Странно е, на времето си казвах, виж как учителя един ден е казвал едно нещо, след няколко години е казвал нещо друго, което на пръв поглед си противоречи. Просто връзката ти се засилва и става едно допълване. Така и при мене. Нови неща, допълване на информацията. Както в началото мислех, че има само 10 божествени принципа, после разбрах, че са 12, после разбрах, че са 13. Просто влиза за все повече детайли, все повече дълбочина. И не знам дали сега е момента наистина за това. За божествените иерархии да говорим. Не знам и доколко може да се разбере, защото просто трябва да се илюстрира. Точно как върви еволюцията. Но това е важно да го кажа. Иерархиите, които съм дала в обучението Божествено лечение, нали, подробно, всеки един от 13-те лъча на творението е една такава иерархия. Във всеки един лъч има и ангелски, и предверие на елохимния свят, и елохимен свят. Което е новото, което така в тая материя и аз научих и се надявам така в някакъв момент да направя ново обучение. Много хора ме питат за това. Да. Има един такъв въпрос за духовната причина за диабет тип 1 и дали е възможно да се възстанови функцията на задстомашната жлеза. Задстомашна жлеза страда при хора, които са нарушили принципа на приемането и съгласяването. И то е логично. Нали? Тя отговаря за храносмилането. Когато човек нещо не го храносмила, не го приема, когато се възмущава, тръшка, негодува и така нататък, се получава преддиабетно или вече един от двата типа те два ли бяха типове диабет. И лекува се, разбира се, как да не се лекува. Всичко от човека се лекува. Всичко е въпрос наистина на осъзнаване и когато има осъзнаване и на намеса на светлата сила. Нали? Това, което е божествено лечение. Ние чрез нашите молитви когато имаме връзка с определени иерархии, тези иерархии започват да работят, за да лекуват човека. Така. И това е един процес, през който той преминава, поне от собствен опит бих могла да кажа, че това е един наистина дълъг процес и човек трябва да има търпение, вяра, да вложи собствените си сили в това лечение. Много дълъг процес е. Просто човека, гледаме едно тяло, а е толкова сложно същество. Цялата Вселена е в човека. Цялата Вселена, всяка една клетка, всичко. И на толкова нива, остави физическото ниво, всички останали нива, всички тия неща от човека, които са част от него, Бог ги лекува. Като започва от финните нива, там процесът завърши, след това към физическото тяло. Когато започне към физическото тяло, започне и вече лечението на съзнанието. Като физическото тяло, ниво след ниво, почвайки от квантово ниво до вътреклетъчно, клетъчно, вътретъканно, на тъканно ниво завършиха процесите и на обновление, и на подмлаждаване, и на лечение. Върви процес на ниво органи, нали, на лечение на физическото тяло. Това е при всички, но просто ние всички, чрез молитвите си за здраве, на собственото си, на близките си, на хората, на които помагаме, подсилваме този процес, който светлата сила го води. Това е истината. Има един въпрос за аватарите. Приключиха ли техните трансформации и кармични изчиствания? Как да се свържат с духовния си водач? И как биха могли да се открият и свържат помежду си? Не са приключили, нали, това, което казах. Сега се пречиства съзнанието у аватарите и това е финалният процес. Като в съзнанието има едни интересни неща, освен тези, които съм ги описала в обучението, има едни кафези. От един кафез в друг кафез. Това Георги, който говори в лекцията му за божествената свобода.
наистина си има едни такива ограничаващи неща за съзнанията, като се започна от първо подсъзнание, после съзнание, самосъзнание и свръхсъзнание, клетъчно съзнание, защото клетъчното съзнание е нещо отделно. Значи, ако съзнанието на човека се намира в сърцето му, това са съзнание, самосъзнание, свръхсъзнание и подсъзнание, нали? И те се намират в сърцето. Има и клетъчно съзнание. И там също има кармични записи. Нали? На клетъчното съзнание процеса завърши. Много голямо пречистване и много трудно. И сега продължават на ниво съзнание. Аз се отплесвам и не запомням целият въпрос. Ами те бяха няколко въпроси, но аз мисля, че ти отговори как да се свържат с духовния си водач. Хората, мисля, че вече говорихме на тази тема за връзката, която има. Да. И другия въпрос е как биха могли да се открият и свържат помежду си аватарите. Пак е Божа работа, нали? Това е неизбежен процес. Бог вече ни свързва. Включително и с половинките, което също много ме радва. Всеки ден благославям любовта на аватарите, във всичките проявления, не само и на животните, и на хората, на всички същества, които са част от този светъл егрегор, което е сега на Земята. И наистина любовта расте. Това се усеща между нас. Наистина така силно го усещам, когато се срещна с хората. Огромна любов и подкрепа усещам. А и те сигурно от мене. И на физическо ниво вече връзката. Все повече хора открили половинката си, все повече хора, които имаше скоро такъв случай, имахме ден на отворените врати в центъра. Имаше едно момиче, на което благослових връзката, любовта, нали? И какво се случва? В същия ден тя среща човека. В същия ден там при нас. И казвам, много ще се радвам заедно да ви видя. Тъй, че когато Бог е решил и е дошъл момента, защото това не са обикновени срещи, Той ни обединява, както ето днес ни обединява енергията. И днес мога да ви кажа, че огромна духовна работа горе ще отметне светлата сила, докато ние така си общуваме през Facebook Live. Защото наистина направи много силно обединение на енергията ни. Същото е в най-различните взаимоотношения, които хората имат. Бизнес отношения, нали, случайно почваш бизнес с някакъв друг човек и той обаче е аватар. Значи не само, че долу създавате някакъв бизнес, ами горе по някакъв начин ви обединяват енергията и вие работите в даден процес. Когато е дошло времето за този процес, Бог ги събира тия хора. Същото е и в двойките. Когато те са двамата, да не говорим за тримата. Значи тримата, третия е детския принцип на един дух. Всеки дух има три принципа: мъжки, женски и детски. И когато те двамата се съберат, това е една много силна енергия и една много силна пълнота, чрез които техният дух, от който са част, се изявява. Но когато се появи детския принцип, имам такива примери на мъж и жена, които детенцето им се оказва, че е детския принцип на духа, от който си част. Това вече е една наистина много силна изява на този дух на Земята. И така, като дойде времето, примерно има един човек, който не му върви в любовта и не може. Колко пъти го срещам, къде е тая половинка, се за половинка ме питам. Той е дух на безусловната любов, това за което Георги говори. А тая безусловна любов, за да започне да работи на Земята, явно ни е дошло времето, нали така? И заради това, понеже ни е дошло времето, той, нали, все още е сам. В момента, в който съзнанията ни са готови да приемем безусловната любов, да започнем да я изявяваме, съм сигурна, че този човек ще си намери половинката. И тогава, нали, ще се засили този процес. Използвам повода да те попитам за деня на отворените врати. Как премина? Какво се случи? Ами, те много неща се случиха. Доста хора бяхме, доста голямо израстване имаше за всички промени. Иначе на пръв поглед, така външно погледнато, беше много приятен ден. Ти ме питаш с духовен план какво се свърши. Разбира се, да. Ами винаги, когато се събираме, това ознаменува, както и днешния ден, сме в очакване наистина на много светло събитие, ознаменува
една голяма промяна, която настъпва не само при аватарите, цялата Земя. Просто енергията ни се обединява и започва да работи по много процеси. То трудно е да се каже, нали, какво точно, но тогава в този ден това, което видях, че да кажем, при мен имаше издигане към 8 измерение на съзнанието. Което е доста радостно събитие, защото 7 измерение е измерението на справедливостта. Когато ти си в 7 измерение, ти си по-подвластен на кърмичните закони. Вече издигането нагоре все по-леко ти влияят тия сили, колкото си по-нагоре, вече в 13-то измерение, когато се издигне съзнанието, нали, реално всички иерархии, които са надолу, ти се подчиняват. Стават твои приятели, аз така го казвам. И така беше много голямо издигане на съзнанието. Това е основното за мене. В този ден, както и в днешния ден се случва нещо такова. Да, една така поредица от празници на духа. Ги наричам аз. Наистина е така, да. Следва един така, може би любопитен въпрос. Какво представляват ангелските числа, като 1111 или 888, 444, 222? Ако ги видим тези кодове, какво да правим? Някой се ги повтаря или нещо друго? Има ли някаква затруднение? Аз казвам винаги, когато нещо се яви на човека, което той не знае как да го разшифрова и какво да направи и какво се очаква от него направи, да каже: Господи, нека бъде Твоята воля. Защото нещо в момента, нали, Бог му подсказва, но той не може да го разбере все още и казва: да бъде Твоята воля. Защото, да кажем, числата, както чрез образите, които се явяват, така и чрез числата, всъщност ни се подсказва, че определен дух работи. Да кажем, осмиците винаги е Христос. Нали, почнеш да видиш осмици, това е Той. Единиците е някакво проявление, което прави Отца. Двойката често е Богородица. Всеки дух горе си има космическо еге, него нарича Георги. Ние трудно можем да видим цялата и да разшифроваме. Аз по едно време мислех да се занимавам с това, да направя една божествена нумерология, да видя кодовете, цифровите на всеки един от висшите духовете. Първо са толкова много, че е, нали, трудна работа, но поне по иерархиите, така по-грубо, защото има някаква повторяемост в числата. Да кажем, петицата е числото на доброто. Присъства ли числото 5? Значи работи някой светъл дух за защита ти. Значи трябва да се помоли за защита. Ама като не ги знаеш тия неща, кажи: Господи, да бъде волята ти. Твоята воля да бъде. И така. Още един въпрос, който така много добре ми кореспондира и на мен. Как се справя българския народ с мисията си и успява ли да предаде на другите народи посланията за мир, смирение и любов? Българите са, нали, посланици, уж имигранти, а те всъщност са посланици на духа. Огромната част от българите, които са пръснати по целия свят. И всеки един в неговия периметър с хората, с които трябва да работи и сигурно се справя. Доста е трудна задачата на България. България, бях писала, премина в 13-то измерение и съответно Христовата енергия навлезе тук. И изпълня аурата и с бледо-розово, което звучи много красиво и прекрасно, но това винаги ви казвам, когато се дава някакъв бонус отгоре, това винаги е и работа. Нали? България, чрез всички, изпитания, през които минаваме, да кажем, всички с това, което се случва вследствие на политиката и така нататък, трудна е задачата на България. Затова казвам, тя е капитана на кораба Земя. Наистина е така. Просто тук е духа, тук са светилищата, тук просто Бог тук от не са хилядолетия, сигурно са много повече време, е заложил определени неща, които ги активира вече в много голяма степен. Светилища, неща, кристали, съзнания, определени хора, които са тук. Всичко това работи заедно.
Но съответно това са изпитания, нали, които българина, както капитана последен напуска кораба, така и българина явно ще си мине през целия курс. Но учителя каза, българите ще издържат. Корав народ сме ние, силен народ. И да. Хващам се за думите ти, в които казваш, че тук са светилищата. Какво се случва с хората, които отиват в планината? Примерно имаме една поговорка, която казва, горе се зареждам, отивам в планината, за да се заредя. Реално, какво се случва, когато един човек или мислено, или буквално физически реши да излезе в планината и така да попие от другите сили? Това е много хубав въпрос, защото е в темата за силата на природата. Уникално е, че всяко едно поточе може да ти даде. Наистина, ако направиш връзка с духчето, което отговаря за това, за този природен феномен. Това е напълно реално, защото освен природата, пак казвам, в България има множество. Ние обикновено ходим не просто сред природата, а някъде място, където има и някакво светилище, някакво знаково енергийно място, чрез който работи определен принцип и ние отиваме общо взето, за да го активираме. Защото те са заложени, но не са активирани. Нали? Наистина човешкото съзнание и присъствие активират тия места и в този смисъл въздействието е в двете посоки. И ние въздействаме, и това място ни въздейства на нас и ни дава. Но пък и в същото време има места с отрицателна енергия. На времето, и аз така като лаик, айде сега тук, много известно светилище, дай да отидем там. Добре, и не се чувствам добре там, обаче понеже то е много известно и много така, нали? И втория път даже сме ходили на такива места. Скоро гледах снимки от едно такова място и викам, как то по всичко си личи, нали? Това място е негативно място. Там са избивали богомили, не знам какви работи. Инди Пасха. И така, как ни въздействаме? Аз казах за това. Наистина, връзката с духчетата, което е, минаваш по край едно поточе, то ти дава, по край цветенцата, те ти излъчват спокойствие, значи мирът ти се възстановява, защото човек е доста разбълбукан като цяло в днешно време. И всичко, аз затова в началото тръгна да говоря за това, че всяко същество в природата си има неговото предназначение, което работи в услуга на човека. Една разходка сред природата е незаменимо. Не е случайно и хора, които са споделяли, се лекували от депресия, от тежки състояния, отделяйки се сами някъде сред природата. И на спокойствие, и на почивка. Но нямаш ли я връзката, нали, природата може и да ти вземе. А може би това не говорих също и не споменах, че както има светли природни иерархии, така има и тъмни. Това са разрушителните сили на природата. Нали? Реално те са причината за катаклизмите. И ако ти имаш връзка с тях, една разходка сред природата, може да не ти повлияе много добре. В смисъл нещо, знам ли, нещо да ти се случи. Но така, последните години всичко, което предстои да премине през земята, преминаваше през мен и Георги и така ги познавам доста детайли. Нали? И разрушителните природни сили, и много други такива разрушителни. Така. Понякога ми е тъжно за хората, като знам дали какви неща си правят сами. И как е възможно, нали, овладей себе човеко. Защо са с лошо? Защо? Какво ги кара понякога? Аз знам какво ги кара, нали? Но съм срещала и хора, които са успели да се овладеят. Също с много тежка карма, но са успели да се овладеят. Значи, волята на човек има начин, дори при най-тежката карма, човек да го преодолее това нещо. Ама трябва да положи поне мъничко усилие, нали? Поне мъничко и тогава Бог започва да помага. Така, за разходките. Може би вече приключваме с въпросите, но един така последен. Призоваваме българските аватари до края на 2023 година да се приберат в България. Защо? Не могат ли да служат там, където са? Да, Слава Севракова мисля, че казва 25-та, аз казвам 23-та. Ако искате да ви е малко по-леко, може да останеш, обаче 24-та и 5-та вече ще бъдат доста трудни.
Много неща виждам. И природни бедствия, и граждански войни, и хора, които са твърде такива неадекватни, агресивни. Една среда, която, нали, е трудна среда. Ако искаш да минеш през това, окей, стой си там, нали. Но Бог е казал, че за всеки един аватар ще се погрижи, когато дойде време. Аз го виждам и сега, как определени хора изведнъж много силно мисъл им идва, че искат да се приберат. И се прибират. Има много такива примери. Но има хора, на които е малко по-дълга мисията там. И затова трябва да поостанат малко повече. И така. Индивидуално е. Трудно да се каже, но наистина сме в преломни години, когато човек така трябва да си гледа знаците и да е много внимателен и буден, за да е в пътя. Нали? Да му е по-леко, да е в Божията воля. Един последен въпрос и от мен. Понеже така говорим за силата на природата и за красотата на природата, не можем да говорим, особено в България. Ние сме благословени с една изключително красива, разнообразна и много богата природа. И особено сега, когато е пролет, си давам сметка, че дори, нали, особено в природата има едни цикли, които вървят. Сега в момента, както се избоява цялата природа, може би точно това е посланието, да бързаме бавно, да следваме знаците, да виждаме какво се случва, да си изчакваме времето, в което да разцъфтим или пък съответно да пораснем. Наистина. В този смисъл природата е велик учител на човека. Да се научи на търпение, на последователност, на смирение, нали, човек, това, което прави, е наистина много бързо. Това е един от основните кусури на хората. Много са нетърпеливи, много, нали, искаш, за себе си говори, смисъл, сме нетърпеливи, въпреки че аз мисля, че така понаучих малко урока на търпение. Скоро си мислих за дълготърпеливостта. Викам, май е по-лесно да си много търпелив, отколкото дълго търпелив. Защото много търпелив, значи за кратко време нещо ти се струпва, да, ама минава, обаче дълготърпеливост, нали, са изпит след изпит и през цялото време ти трябва да си мобилизиран и така адекватно да реагираш на нещата и точно. И наистина природата, всичко, което се случва в природата, как да кажа, са процеси, които в този момент и в човека се случват. Ние сме част от нея, нали така? Значи навън всичко разцъфтява. Ами и в нас разцъфтява. И в нас добродетелите са в подем през пролета. Даже буквално тия клетки, които ви казах в сърцето, има си клетчици на добродетелите. Когато Христос вложи там енергията си, това са като ни малки цветенца, те наистина изглеждат така, има розички, има най-различни, които започват да разцъфтяват. Когато това даде и плод, тогава вече човек наистина е развил тая добродетел. И забелязвам как някакси природните цикли много точно отразяват и процесите в човешкото тяло и в неговата еволюция, ако щете. Така че да се учим от природата, защото това, което в момента се прави, е изнасилване на природата и е много тъжно. Ами, както в разговор с Георги, да завършим с надеждата. За Къде е надеждата? Да, надежда за земята. Има ли надежда за земята? Дайте надежда за земята. Надежда определено, след като толкова много светли същества са на земята, със сигурност те работят за повдигането на съществата тук, на хората, на всички същества, на цялата земя, и този процес върви. Скоро се запознах с духът, с едно момиче, което е реално духът на Гея. И така, вървят си процесите на цялата земя, но може би вярата е важна също. Вярата, че всичко това и всички тия трудности са за да израсне съзнанието, нали така? То това е надеждата, това е най-важното. Ма че ще минеш през там някакви си неща, ама това е пълен филм, аз така го наричам. Пълен филм, в смисъл
някак си не му обръщаш внимание, дори на най-тежките неща, които минават, заминават. С абсолютната вяра, че Бог просто преобразява цялата природа, цялата земя, тебе преобразява, всичко преобразява, за да може това място да стане едно по-чисто място. И ще дойде това време, ще минат години. В смисъл, ще минат наистина години, десетина години някъде на промени. Така трябва да ги приемаме като промени, не като нещо лошо. Нали? Ето сега и с тая война. В началото толкова ми беше тежко. Казвам, Господи, защо? 2 братски народа. Защо? Накрая ми каза Силвина, приеми го и кажи, да бъде волята ти. Казвам, Господи, да бъде волята ти. Колко пъти съм го казвала. И после, като наблюдавах всъщност какво точно се случва в духовния свят, разбрах, че нали, това си има неговото значение. Нали, той в Библията дори Христос го предсказва нали, за тая война, която ще започне. Но казва, това е само началото. Наистина сме в началото на големите промени на земята. Което е много хубаво. Ние всички сме тук заради това, в крайна сметка. Да. Живи, здрави, благословени, да си вършим спокойно работата с абсолютната надежда, вяра и да дораснем и за безусловната любов, за да най-малкото, когато срещам себе подобен, мисля, че е много приятно, много красиво общуване. А с другите хора, които са по-различни, с безкрайно търпение. Живи, здрави, благословени да сме всички. И Бог да засилва връзката ни с Него, за да ни води в светлите си пътища. Благодаря, че бяхме заедно, приятели, и така. Благодаря на Бог, че ни събра.